иска да снимайте. използвам тротуара. И аз ще ви снимам. Ми снимайте ме. Айде, Вие в момента сте спряли на тротуара. Ето така. На Люлякова градина номер 14, вие сте спряли Довиждане. точно на тротуара и хората трябва да ви заобикалят. Да, на аварийки. Няма ден. значение дали сте на Чао. аварийки. Чао. Ето, Довиждане, заповядайте. господине. Ето, хората си сложили и табела. Хайде, Че е докарайте ги. тротуар. Вижте. Ще ви разкарам пичката ви, лели. Не ви чух. Кажете за камерата още нещо. Кажете си. Обичам ви. И аз ви обичам, обаче И нека аз да ви мина по обичам, не ми тротуара. правите забележки. Нека Тъй да минем като по тротуара. Нашата община и държава не е дала феномена с какво да разполагаме, така ще бъдем комфортни. Вие виждате, това е моят блок. Аз живея тук. Чудесно. Снима ви блока, снима ви как паркирате. Така. И? Аз съм паркирала на аварийки, защото няма къде. И аз Ма госпожо, изчаквам това не е мой някой да проблем. Не освободи. е проблем на жената, Аз която иска да върви по някой тротуара. да освободи, за да се А наместя кой ще плати Вие за разбирате разбития ли ме мен? тротуар? Кой ще сплати за разбития Вие мен тротуар? разбирате ли Ето, ме? тротуара е хлътнал тук. Той се вижда Вие ясно. мен разбирате ли ме, господине? Аз живея тук. Ма това не е мой И проблем. тук знаете ли кой е паркирал? Ето, жената, тя в момента ви заобикаля. Удобно ли ви е? Искам да Не ме питам дърпайте. нещо. Искам да Моля ви, питам не ме нещо. докосвайте. Тук знаете ли кой е паркирал? Не Всичките нямам хора, представа, които не ви познавам. Са на работа в тези офиси имоти, които са насреща. Ами окей, И са взели оплашете се на нашите кмета. паркоместа. Когато ви питат, искате ли Ние го зелена правим. зона, кажете, искаме зелена Ние го зона. правим. Искаме. Еми и ние искаме. И аз, когато живея тук, няма къде да Вижте, спра и чакам. вие сте в И вие ми правите нарушение на забележка. закона. А не, аз ви И вие моля, ми правите просто искам да забележка. мина по тротуара, за да Ами ме вие ми бутне кола. нямате. Ами не искам да мина по тротуара. Не, но вие ме гледате гадно, разбирате Еми, ли? няма значение, А ми. това е унизително, защото аз не съм виновна, че аз живея в този блок. И чакам, за да се нагласа някъде. Тук. Вие разбирате ли ме мен? Не ви разбирам. Изобщо Ами, не ви и аз разбирам. не ви И разбирам. сега ще се гледате някъде и се молете Добре. те. Бих Не ме искал да снимайте. използвам тротуара. И аз